Може ли да открием природата в града? Хайде да видим! Потегляме към Пловдив. Древен и вечен, градът на тепетата. Добре дошли в Природонаучния музей, градският дом на природата, събрал в себе си красотата и научния прогрес. Здравейте! Аз съм Марина. Ето я моята визия за музея. Благодарение на новите технологии и приложението с добавена реалност, лесно ще се пренесем в чудния свят на природата. Каня ви на едно уникално виртуално пътешествие. Добре дошли в света на бозайниците. Ето го, царя на животните, лъвът, заедно с неговите приятели. Ей, колко е забавна бялата мечка! Здрасти, господин пингвин! Малко е студено, нищо чудно, все пак сме на Северния полюс. Да отидем при моите приятели, пеперудите. Леле, колко са красиви! Като цветна вихрушка. Здравейте, здравейте! Елате при мен! Има ли плуващи? Чакат ни в дълбините на океана. Ще се гмурнем при цветните рибки. Елате да се потопим в техния свят. Продължаваме морското пътешествие. Здравейте, медузи! Леле, колко са крехки и грациозни! Господин Октопод, как сте? Опа! Акула! Много е голяма. Тази май е от добрите. Здрасти, здрасти! Вижте, иска да си играем. Отправяме се към джунглата. Имаме среща с голямата анаконда. Тя ще ни разкаже малко за себе си. Ето ги птиците. Да надникнем и в техния свят. Плаване по Амазонка? Защо не? Тук ще ни чака нилският крокодил и неговите приятели, игуаната и хамелеонът. Нямам търпение да ги видим. Напред към приключението! Да попътуваме с машината на времето. Връщаме се хиляди години назад. Добре дошли в праисторията. Виждате ли? Това пред нас е мамут. Да се доближим. О, какво става тук?
май се карат помежду си или си говорят. Предлагам да не ги безпокоим. Елате да се запознаем и с най-малките екземпляри. Тук ще надникнем отблизо в невидимия за окото микросвят. Открих природата, тук в града. Природа и технологии, ръка за ръка, заедно. Хареса ли ви новата визия на музея? Природонаучен музей Пловдив. Посетете го! Заслужава си!